Здравейте от нашия магазин София Detectors. Аз съм Георги Минелап и сега ще ви покажа Gold Monster 2000. Дойде вчера и днес ще направим едно анбоксинг, дето се казва. То си има пак тук стикерче, да видите защото е високия клас детектор на Минелап. Друго интересно за него, че вижте какво пише тук Multi-AU. Тоест, този апарат казва, че има индикатор специално за злато. Иначе, с две думи, това е комбинация между VLF и пулс индукция. Това ще бъде дълбочинен апарат, който разделя металите. Сега ще отворим кутиите да видим какво съдържа. Ще срежем така по-внимателно. Така. Отваряме. Кратки опътвания, разбира се. Така, продължаваме. Тук контролния панел. Частта на контролния панел наистина много прилича на стария Gold Monster. Няма спор, то си е баш като стария Gold Monster визуално. Тази част според мен малко по-отдебелена и екранчето е малко по-голям. Малко по-голям. Тук имаме 2-3 бутона повече. Тук е батерията, тя е акумулаторна батерика. Така. Тук какво имаме? Разбира се, от аксесуарите, клипсовете и имаме зарядно от акумулатор. Всички такива детектори имат на марката Минелап. Така, продължаваме. Карбонови стикове. Ето виждаме единия. Тук имаме протектор за сондичката. Да видим това какво е. Така, да го отворим. Значи този апарат цената му е 4300 лева. Ето слушалки. Интересни слушалки вече идват тук. Значи те са обикновени слушалки с жак 3,5 мм. Не са някакви специални. Слагат се ето тук, тази част. Така. Друго подлакътника. То тук няма как трябва да се скъса. Може нещо да го отворим. Така, подлакътника. Пак прилича на стария подлакътник. Пак имаме фиксатор тук. Налон ще ги слагаме настрани. Сега, колко сонди имаме в комплекта? В комплекта, като гледаме една сондичка, тя е 5 инча. Ето пише Gold Monster 2005 инча. Така. Ето има си протекторче. Тъй. Прибираме. Знаем, че за детектор, който е проектиран специално за търсене на съвременно злато по скали и по реки, сондите обикновено са мънички. Така е процедурата. Продължаваме. Значи това единия е с крайния стик, горния, средния стик са карбонови, ето това е долния стик и трите стика са карбонови изцяло. Тук е протектор, че е едно явно резерва. Видим, не е за тази сондичка, интересно. Така, тук комплект адаптер с всякакви приставки спрямо държавата, където се изпраща. И тук предполагам трябва да има две акумулаторни батерии. Само ще преберем едната кутийка. Точно така, това е акумулаторната батерийка. Ето е. Ще кажа сега каква е мощността. 2100 мА, 7,2 волта. Значи две акумулаторни батерии получаваме в комплекта. Пак моето мнение, супер апарат, казва, че наистина ще хваща дълбоко, ще разделя металите, цената е 4300 лева и с този индикатор за наличие на злато наистина ще е просто убиец. Ние ще го здобим, ще направим типчета за настройки, за тест и ще направим тестове, разбира се, но да знаете, вече наличен в нашия магазин в София Detectors на булевар България 53.